прати въгла и в устата ти, за да може да говориш на този народ. Тази сутрин да ги насърчиш. И от тук всички заедно да излезем радостни и да те благославим в домовете си. Господ Бог да те благослави. Слава на Бога, църква. Предполагам се чува назад. Добре, радвам се. Слава на Бога, аз не съм за първи път тук. Спомням си 2022 година. Годината, в която Бог провъзгласи моята свобода. Годината, в която Бог провъзгласи свободата в живота ми. И някой ще попита, коя свобода? Свободата в Него. 2022 година аз поемам по пътя на Бог с чисто сърце, готов да оставя абсолютно всичко. Една вечер на едно нощно бдение в църквата, в която аз съм роден, в църква Елвети, в моята църква, в едно нощно бдение аз решавам да кажа стоп на абсолютно всички мои пороци. И на една младежка конференция за първи път се качвам навън и то некъде да бъде, а е в домът на Грънчаря. Тук на това място аз прославям Бог, че Бог ме промени. И днес искам да благодаря на Бог, че всеки ден в мен по нещо умира. Всеки ден в мен умира по нещо. И вярвам, че всеки ден Бог ме изгражда. Така че аз съм тук заради Бог. Аз не съм тук заради себе си. И нека Бог да направи това, което иска. Може ли заедно да се помолим? Тате, ето, заставаме пред Тебе. Отрудени и обременени от този свят. И вярваме, Татко мой, че пред Тебе намираме почивка. Намираме милост и намираме спокойствие. Тате, Ти да бъдеш издигнат и Ти да бъдеш почетен. Ти да бъдеш изявен, защото ние хората сме лъх и пара, която се явява и изчезва. Какво ме ползва целият свят, Господи, ако придобия, но загубя душата си? Така че, Боже мой, искам да придобия Теб и Твоето благоволение върху църква, домът на Грънчаря. Да бъде, Господи, църква жива, свята, угодна на Бога. Така че, Боже, аз благославям църквата Ти. Благославям слушането им. И нека, Господи, слушането да бъде слушане и действието да бъде изпълнение. Така че предавам Словото в Твоята ръка и предавам себе си в Твоята ръка. Нека Духът Ти да ме управлява. Амин. Тази сутрин съм приготвил едно слово. Словото се намира в Йоан, 1 глава, 17 стих. Там се казва така. Защото законът бе даден чрез Мойсей, а благодата и истината дойдоха чрез Исуса Христа. Законът бе даден от разстояние, но благодата и истината дойдоха в близост. Законът бе даден на слуга, но благодата и истината са дошли чрез Божият Син, който смири себе си като слуга. Законът идва от разстояние, от народа. Защо? Защото когато Бог дава закона, Той го дава чрез предаване. Бог дава на Мойсей, а Мойсей дава на народа. Но благодата идва в близост. Защо? Защото Бог изпраща благодата си чрез Своят Син Исус Христос. Тоест ние знаем, че Бог дава себе си. Защо? Защото Отец е в Сина и Сина е в Отец. И във всичко това, което говоря, някой ще иска доказателство за това, че благодата идва в близост. Така, ако забележим още от самото начало, в първата глава на Йоан, същата тази глава, първия стих, Библията пише: в началото бе Бог и Словото беше у Бог и самото Слово беше Бог. 13 стиха по-късно, в 14 стих, Библията пише така, че Словото стана плът и пребиваваше сред хората. В символ на това, в първия стих, ние разбираме, че има Слово, което е Бог. И това Слово, което е Бог, става плът, приема човешкия образ и слиза тук на земята. Защо? За да даде благодат на човека. Именно и за това Библията пише, че благодата е дошла чрез Божият Син. И 18 стих пише така:
никой никога не е видял Бог, но единородния ясно ни го разкри. Тоест, никой никога не е изпитвал тази близост под закона, която ще изпитаме ние под благодата с Бог. Затова единородният Исус Христос дойде ясно да разкрие Бог Отец в живота ти и чрез това разкриване да дойде благодат, чрез това разкриване да дойде милост в живота ти. Така че аз днес и тази сутрин искам да ти кажа, че разстоянието от Бог ни убива. Разстоянието от Бог ни дава единствено и само смърт, но близостта с Бог, интимността, тази духовна интимност с Бог ни дава близост с Него, чрез която ние може да се наречем синове и дъщери на Бога. И тук е моментът да подчертая, че под закона човек стои в разстояние от Бога, но под благодата, в която тази сутрин ние се намираме, човек стои в близост с Бога, човек стои в интимна връзка с Бога. Затова и Словото казва: пребъдвайте в мен и аз ще пребъдвам във вас. Тоест, бъдете близки с мен, за да мога и аз да бъда близък с вас. Бъдете с мен в консенсус, разбирателство, за да мога и аз да бъда с вас в консенсус и разбирателство. И тук е моментът да кажа, че под закона, чрез закона, наказанието на човека е смърт и осъждение, но под благодата за нас има живот. Именно и за това в първото чудо на Моисей под 10 язви в Египет, когато Моисей превърна водата в кръв, това причини смърт и осъждение. Но в първото чудо на благодата Исус Христос, когато Исус направи първото си чудо и превърна водата в вино, това произведе празненство и живот. Така че под закона ние умираме, под закона наказанието за нас е смърт, но под благодата на Исус за нас чудото е живот. Така че тази сутрин под чудото на Христос ти живееш, под чудото на благодата ти живееш. Децата ти живеят под чудото на благодата. И тази сутрин под чудото на благодата искам да ти кажа, че ние се намираме на това място и имаме силата, имаме помазанието да извикаме към Господ и Господ да ни чуе. Така че тази сутрин искам да ти кажа, че чудото на Христос е в живота ти. Чудото на Христос е в живота на децата ти. Чудото на Христос е тук на това място. Чрез благодата изпратена от Бога ти имаш чудо. И знаеш ли кое е чудо? Чудото е Христос на кръста, който каза: освобождавам те, който каза: отвръзвам те, оставям те на този свят да ме следваш и да не бъдеш като този свят, но да бъдеш като мен, да приличаш на мен. Това е чудото на благодата, дами и господа, бих казал. Скъпи приятели, братя и сестри, знаете ли защо? Защото чудото, което благодата прави, е живот. Чудото на благодата е живот. Точно поради тази причина ние трябва да бъдем служители на един нов завет. Защо? 2 Коринтияни 3 глава 6 стих пише така: защото Бог ни е дал способност да бъдем служители на един нов завет, на оживотворяващия дух, а не на буквата. Защото буквата убива, а духът е този, който дава живот. Така, буквата убива, а духът е този, който дава живот. Защо? Някой ще поиска аргумент. В Библията пише, че след Пасха, 50 дни след първата Пасха, на първата Петдесятница на израелтяните, когато те се намираха в подножието на планината Синай, те там получават закона. Получавайки закона, те разпознават греха си и умират 3000 човека. Но в Петдесятница на апостолите в Новия Завет, когато апостолите получават духа, те там получават сила от духа и там получават покаяние и спасение. Така че под буквата ние познаваме греха и умираме, но под животворяващия дух ние познаваме покаянието и се спасяваме. Така че тази сутрин църквата под духа, под управлението на духа оживотворява, става жива душа. Под управлението на духа ние имаме силата да бъдем едно ново начало. Затова и Словото в Римляни 8 глава казва: управляването от Божия дух, те са синове. Така че тази сутрин ти си син, ти си
дъщеря. Ние сме синове и дъщери на Бога, защото сме управлявани от Божия дух, защото сме управлявани от силата на духа и чрез това управление ние имаме сънаследство. Така че онези, които са синове, имат наследство в Бога. Ти си сънаследник, аз съм сънаследник на Бога и чрез това сънаследство един ден ще наследим Царството Господно горе на небеса, защото Царството те чака теб, Царството чака мен, понеже ние сме сънаследници. Но защо сме сънаследници? Защото управлението на духа живее. Не управлението на буквата, не управлението на закона, не управлението на рамката, но управлението на духа. Това те кара да бъдеш едно ново начало. Това те кара да бъдеш син. Това те кара да бъдеш дъщеря. И искам да ти кажа, че робът няма наследство. Слугата няма наследство. Синът има наследство. Така че ти си син, ти си дъщеря и имаш наследство и наследството ти е в Христа Исуса. И тази сутрин аз ви благославям, вас и децата ви, като са наследници на Бога, един ден да чуете блажените думи. Над малкото сте били верни, над многото ще ви поставя. Влезте в радостта на Господаря си. Така че ти си наследник на Бога. И тук в сходство на абсолютно всичко това искам да направя една развръзка. Вижте, ние сме управлявани от духа. Духът не поправя закона, той го замества. И вижте, законът е външен. Той е написан на камък. Казва какво е правилно, но не ти дава сила да го изпълниш. Какво прави духът във всъщност? Духът е вътрешен, той ходи с теб. Той е написан в сърцето ти. Оформя кой си и ти дава сила да живееш правилно. Искам да ти кажа, че по духа закона не се променя, не се престъпва, но просто се замества. Защо? Защото се променя мястото и начина. Нека го видим точка по точка. Закона на кое място идва? На Синай. Закона от кой идва? От Моисей. Бог го дава на него. Но духът идва от Бог. И точно тук е момента да ти кажа, че мястото се променя и вече не е Синай, а е сърцето ти. Мястото вече не е където се получават каменни плочи, а вече каменната плоча не е, а е твоето сърце. Затова и Еремия 31:33 пише: ще положа закона си в тях и ще го напиша в сърцата им. Така че закона на Бог, чрез духът, е променил плочата. И тя не е каменната плоча, но е твоето и моето сърце. И в сходство на абсолютно всичко това, какво реално прави духът? Духът заменя заповедта с желание. Под закона знаеш какво трябва, но често не го искаш. Но под духа започваш да искаш това, което е угодно на Бога. Защото в Филипяни 2:13 пише: Бог е, който ви действа и да желаете, и да вършите. Разбирате ли, че духът прави нещо ново? Това е една дълбока трансформация, това е една революция, това е промяна. И ние точно по този начин, под духът на Бога, ние трябва да се реформираме, да се трансформираме, да вървим напред. Всеки ден да променяме нещо в живота ни. Така че под управлението на духът, приятели, всичко се променя. Под управлението на духа, контрол се заменя с водителство. Защо? Защото законът следи, обвинява и осъжда. Но духът е този, който води, изобличава с цел живот и дава мир. Точно за това казахме, че управляването от Божия дух, те са синове на Господа. И тук във всичко това нещо, духът какво заменя? Духът заменя страхът. Защото под закона има страх от наказание. Да не престъпя аз заповедта, защото когато престъпя тази заповед, аз ще бъда наказан. Но духът променя това. И под духа човек има близост и доверие. Близост до Бога и доверие в Него. Че дори и понякога да допуснеш някаква грешка, Бог е там, за да може да промени обстоятелствата в живота ти. Затова и Словото казва, че смазана тръстика Бог няма да пречупи и замеждял фитил няма да угаси. И
И тук много спокойно говоря, за да мога и ясно да дам посланието. Защото посланието винаги трябва да бъде разбрано и народа трябва да го разбере. Така че тази сутрин посланието ми е следното, че духът заменя твоят и моят страх. И когато замени страхът, идва доверието в Бога. Идва силата ти в Бога, чрез която разбираш, че ти не приемаш дух на страх, а приемаш дух на сила. Не приемаш дух на немощ, а приемаш дух на мощ. И точно тук е моментът да кажа, че ние не сме приели дух на робство, но сме приели дух на свобода, чрез която сме свободни в Христа Исуса. Да, дайте му слава още мощно. За Господа не е за човека. Човека е лък и пада, той се явява и изчезва. Но Бог е достоен, той е вечен. Достоен Бог, хвалебствен Бог. Да, така е, това е за Бога, защото той го заслужава. И тук искам да направя един паралел между Христос и Адам. Чуйте. Още в началото има едно предшествие на закона. Когато Бог създаде Адам, какво направи? Създаде го, Адам стана жива душа и Бог започна да му говори. И каза така: от дървото на плода за познаване на добро и зло да не ядеш. Това беше заповед от Бог. И след като му даде заповедта, му даде и дълбок сън, за да може да му направи подходящ партньор. Това беше Ева. И вижте сходството на Моисеевия закон с още в началото Едем. Когато Бог създаде Адам, той му дава заповедта. Дава му дълбок сън, създава Ева и Адам дава заповедта на Ева. Какво се случва на Синай? Бог дава на Моисей, а Моисей дава на народа. Това е сходство. Бог дава на Адам, а Адам дава на Ева. Какво се случва точно в този паралел? Случва се следното. Човекът престъпва заповедта. Идва наказание и резултатът на наказанието е смърт. Така, 2000 години, преди 2000 години, Христос дойде, за да може под благодата, не под закона, под благодата, да изпълни съвършено закона, за да може резултатът от изпълнението да бъде живот. Точно за това Словото казва, че в първия Адам ние умираме, но във втория Адам, който е Христос, ние живеем. Така че в Христос Исус ние живеем. В Христос Исус ние сме ново начало. В Христос Исус живеем. И то не и в какво е да било, а живеем в изобилие. Така че в Христос Исус ние живеем. И тук във всички случаи, далеч съм от мисълта да кажа, че закон е отхвърлен или е разрушен. Напротив, Библията пише, че Бог Исус Христос е дошъл да изпълни закона. И тук искам да дам само две неща от многобройните, които доказват изпълнението на закона от Исус. Първото доказателство, тук ще вметна малко богословска терминология. Първото доказателство, какво се случва? Когато жертвата трябваше да отиде на жертвеника и да бъде принесена в жертва, тя трябваше да мине през един подготвителен процес. Подготвителният процес беше жертвата задължително да мине през овчета порта. Евангелието на Йоан, 5 глава, пише, че Исус мина покрай овчета порта. Тоест символизира, че Исус се подготвя за пасхалното агне, Божият агнец, който изпълнява закона и се подготвя да отиде на кръста. Второто нещо, което доказва, че Исус изпълнява закона, е следното. Според закона, онези, които трябваше да бъдат убити, онези, които трябваше да бъдат наказани, екзекутирани, трябваше да излязат извън града, за да бъдат убити. А Евреи 13 глава, 12 стих пише, че Исус пострада извън града. Тоест Исус изпълнява този закон. Но във всички случаи все пак ние разбираме, че след идването на Исус има разлика. Защо? Защото искат телци и козли закона. Но днес Христос и благодата му искат плод от устни, които да хвалят името Господно.
потът устни, които да издигат името на Бога. Така че тази сутрин твоята жертва и моята жертва не е телец, не е юнец, но твоята и моята жертва е Христос Исус, който умря на кръста. Така че Христос е достатъчен за теб и за мен тази сутрин. Кръвта на Исус е достатъчна. Защо? Защото закона иска праведност от тежко болния, банкротирал от греха човек, но Исус Христос иска единствено и само вяра в Него, чрез което ти и аз се оправдаваме. Така че твоята вяра те оправдава, твоята вяра ти дава сила, твоята вяра в Христос ти дава едно ново начало, твоята вяра в Христос те прави ново създание, твоята вяра ти дава праведност. Така че нашето спасение е Христос, нашата правда е Христос, нашето спасение е Христос, нашият живот е Исус Христос. Защо? Защото Библията пише, че живота ни е скрит в Христа Исуса. Да, животът ни е скрит в Христа Исуса. И сега някой ще зададе въпроса със сигурност. Но защо му беше на Бог да изпрати Исус да донесе благодата, след като човека си имаше закон? Логично е. Стои и си мисля, защо, Господи, ти трябваше да изпратиш сина ти да пострада на кръста, да се натовари с нашето бреме, с беззаконията ни, да пострада толкова много. И всеки път, когато се сещам за това страдание на Исус, дробовете ми се стопяват. И все пак отговорът на това беше, че нямаше човек, който да изпълни закона. Нямаше човек, който да изпълни това, което Бог изискваше. Нямаше. И затова той реши да изпрати сина си, за да може да изпълни закона. Това е отговора, приятели, че Бог изпрати сина си, защото ти и аз не можехме. Това се нарича благодат, незаслужена милост. Да извършиш нещо за някой, който не го може. Да направя нещо за някой, който не го може. И съм сигурен, че ако викна синът ми да вдигне тази маса, той при никакъв случай няма да може да я вдигне. Но ако аз дойда, аз ще я вдигна. Тоест аз правя това, което синът ми, Георги, не може. Точно това е. Твоят Бог, Исус, направи това, което ти не можеш. Това, което аз не мога, Той го направи. И тук е моментът да кажа, че точно поради тази причина, че Исус ти помогна, чрез изпълнение на закона, точно тук е моментът да кажа, че във всички случаи благодата ни оправдава, но не ни дава право да грешиме. Йоан 8 глава пише за една жена, която е хваната в беззаконие. И вижте какво се случва. Хваната в беззаконие, законниците, онези, които са в рамката, в религията, я хващат, хвърлят я пред нозете на Исус и казват, според закона тя трябва да бъде убита с камъни. Но тогава се обръща Исус към тях. Влизайки в диалог, Исус се обръща и им каза, добре де, окей, хубаво, но искам да ви попитам, кой от вас е безгрешен? Ако има сред вас безгрешен, нека пръв да хвърли камъна. Библията пише, че те оставиха камъните си и се разотидоха. Защо? Защото дълбоко в себе си знаеха, че те също са сгрешили. И знаете ли къде беше грехът им? Грехът им беше още когато хванаха жената. Под закона трябваше и жената и мъжа да бъде доведен при Христос, за да бъдат убити с камъни. Но те с ясната цел разбират, че престъпват закона и докарват само жената. И когато тази жена беше там, а те се разотидоха, Исус и зададе въпроса и каза, осъди ли те някой? Тогава жената казва, никой, Господи. Тогава Исус каза, и аз не те осъждам, иди си, не дей греши. Какво означава това? И аз не те осъждам. Защо Исус не я осъди? Какво направи Исус? Как така? Ами Исус не я осъди, защото Йоан 3:17 казва, че Бог не е изпратил синът си да съди света, но Бог изпрати синът си да спаси погиналото. Така че всеки път, когато закона, когато религията, когато рамката те хвърля пред нозете на Исус, бъди спокоен. Това е най-високото място, на което можеш да бъдеш. Пред нозете на Исус има оправдание. Пред нозете на Исус има спасение. Пред нозете на Исус няма осъждане, но има спасяване. Защото Библията пише, че Исус дойде да те спаси. Исус не дойде да те съди, Той дойде да те оправдае.
Така че Христовата кръв те оправдава. Христовата кръв ти дава силата да бъдеш достатъчен. Христос те оправдава, защото в Него ти и аз имаме свободата. Той ни изработи свободата. Той ни изработи оправданието, така че никой няма право да взима твоето и моето оправдание. Никой няма право да дойде да те съди. Никой няма право да дойде да те каже какъв си, защото ти си в Христа Исуса, а щом си в Него, ти си повече от достатъчен. Така че тази сутрин искам да ти кажа, че Христовата кръв те оправдава. И да, Исус не дойде да съди. Той дойде да спаси покиналото. И Библията в Ефесяни пише, че всички ние бяхме покинало и бяхме мъртви поради нашите прегрешения. Но точно така, Библията пише също, че Исус ни съживи според Словото си, като казва: и съживи вас, които бяхте мъртви поради вашите прегрешения. Христос тази сутрин съживява. Христос тази сутрин управлява. Христос тази сутрин дава напояване на онези безводни земи. Така че вярвам, че тази сутрин църквата ще бъде съживена. Църквата ще бъде напоена. Църквата ще бъде под управлението на Бога. Тази сутрин църквата на Бога ще бъде в Христа Исуса. И точно това нещо ще те накара да бъдеш съживен. В Христа Исуса има съживление. В Христа Исуса има новораждане. И тук е моментът. Защо Бог направи нов завет с нас? Чрез който кръвта на Исус и жертвата на кръста са повече от достатъчни да ни очистят и да ни забравят. Вижте, под закона за теб и за мен има единствено и само покритие на нашите грехове. Закона покриваше твоите и моите грехове, но благодата днес, в която ние живеем, тя ги очисти и ги забрави. Защо? Защото Евреи 10.4 казва: защото не е възможно кръв от юнци и от козли да отмахне греховете на човечеството, а благодата ги очиства и ги забравя. Защо? Защото Евреи 10.17 пише: и греховете им, и беззаконията им няма да помня вече. Защо? Защото кръвта на телците и на козлите няма сила. Тя има временна сила. Тя е от една година до друга. Тя приключва от година до година. Но кръвта на Исус не приключва. Кръвта на Исус има вечна сила. В кръвта на Исус има постоянна сила. В кръвта на Исус тече живот за теб. Тече живот за семейството си. Хайде, църкво! В кръвта на Исус за теб има живот и то в изобилие. Така че кръвта на Исус дава сила на отслаблените ти колене. И да, точно тук е момента да кажа, че Христос, който умря на кръста, който даде себе си, който Бог го изпрати, моментът на истината е точно тук. Кайросът е тук, че Исус, отивайки на кръста, Исаия го пророкува и това става явно, че на Него дойде наказанието, което докара твоят и моят мир, че Той беше бит поради нашите беззакония, че Той е дошъл да донесе мир на света, че Той е дошъл мир да донесе на тебе и в Неговите рани ти и аз да бъдем изцелени. В раните на Исус ти си изцелен, в раните на Исус ти си освободен, в раните на Исус ти имаш благодат, в раните на Исус ти си едно ново начало. Така че точно за това казва Исаия, че в раните на Исус ти и аз получихме своето изцеление. Кое е изцеление? Ние не сме болни. Да, ние не сме болни, но всички ние бяхме болни от греха и това е изцеление. От греха е дошъл чрез Христос на кръста. Така че не са ни нужни телци и козли. Нужен ни е Христос. Нужна ни е жертвата Му. И днес искам да ти кажа, че Христос не иска жертви, а милост иска. Не искам жертва, милост иска. Така че вярвам, че под благодата на Христос ти и аз имаме милост. Ти и аз живеем. Продължаваме в тази насока и развръзката е следната. Римляни 8.1 казва така: и тъй, сега няма никакво осъждане за тия, които са в Христа Исуса. Защо? Защото 2 Коринтияни 5.17 пише така, че ако някой е в Христа Исуса,
то е ново създание. Тоест новото създание не подлежи на осъждане, защото новото създание оставя греха, оставя света, оставя неприятеля и отива при Христос. А там при Христос новото създание, Библията пише, че в него старото преминава и всичко става ново. Така че вярвам, че тази сутрин старото премина и всичко става ново в Христа Исуса. Старото си отива, грехът си отива, беззаконието си отива, рамката си отива, религията си отива, но остава благодата. Новото. Ние живеем в една нова ера, църква на Господа. Живеем в ерата на Духа, живеем в ерата на благодата, живеем в ерата на Христос. И в тази ера ти и аз сме ново създание в Христа Исуса. Да, ние сме ново създание в Христа Исуса. Моментът на истината настъпи. Под закона Израил излиза от робство. Буквално. Преминава през буквална пустиня и влиза в земя, където тече мед и масло. В символ на това, мед и мляко, точно така. В символ на това, под благодата ние също излизаме от робство, но това е робството на греха. По благодата ние също минаваме през пустиня. Това са нашите изпитания, нашите трудности, чрез които като произведем твърдост, по благодата ще влезем в една обещана земя, в която не тече мед и мляко, но тече вечен живот, тече вечна благодат, тече мир, тече милост, тече благодат. Така че в Христа Исуса, в благодата Му, ние наследяваме земя, в която тече не вече болка, не тъга, не скръб, но тече мир, благодат, вечна радост. Така че аз благославям църквата да влезе в земята на обещаното царство, да влезе в земята на Христа Исуса, да влезе от дясно на Отца, където има пълнота от радост, където има пълнота от веселие. Да, от дясно на Бога има пълнота от радост. Така че аз тази сутрин благославям всеки един да влезе в това място чрез силата и благодата на Бога. И тук е моментът да кажа следното. Някой ще зададе въпроса, сигурен съм. Щом сме по благодат, тогава да грешим ли? Да не бъде, казваме. Римляни 6.14 точно това правят. Църквата в Рим пита апостол Павел и казва: добре, да, ние не сме под закона, сме под благодат, тогава да грешим ли? Апостол Павел се обръща и казва: да не бъде. Така че тази сутрин да не бъде да грешим, да не бъде да правим компромис с Божията жертва, да не бъде да правим компромис с Христовата кръв, но да бъдем винаги верни в хваление и поклонение, да му служим с дух и с истина. Римляни 6.14 казва така: не сте под закон, а под благодат. Защо? Защото Ефесяни 2 глава 8 и 9 казва така: защото по благодат сте спасени чрез вяра, и това не е от вас, а е дар от Бога. Тоест нашето спасение е по благодат, но изисква вяра и праведност в Христа Исуса. Твоето и моето спасение е чрез благодата на Бога, но изискването е едно – вяра в Христа Исуса, праведност в Христа Исуса. И тук имаме моментът на Кайроса. Говорихме за благодат, говорихме за закон и управлението на духа, но Кайроса на цялата проповед искам да я направя в едно, и това е любов. Забележете какво прави Исус. Изпълнява закон и дава две нови заповеди. Да възлюбиш Господа твой Бог и да обичаш ближния. Тези две неща, Библията казва, че се крепи целият закон. Но тези две заповеди на какво се крепят? На любов, пастор Георги. На любов. Тези две неща, две заповеди, да възлюбиш Бог и да възлюбиш ближния, както себе си, се крепят на любов. Така че под любовта на Бога се крепи целият закон. И тук искам да ти кажа следното. Чуй това. Защо любовта е достатъчна? Защо
целият закон в двете заповеди крепен се крепи на любовта. Защото Библията пише, че под управлението на духа ние имаме плодовете на духа. А един от плодовете на духа е любов. А Библията пише, че против такива неща няма закон. Против такива неща няма закон. Защо? Защото любовта не наранява. Тя не безобразничи, не търси своето, не държи сметка за зло. Любовта не търси своето. Любовта търси Божието. Така че вярвам, че тази сутрин, под благодата на Бога, любовта на Христос живее в нас. И чрез тази любов ние имаме правото да не търсим своето, но да търсим Божието. Да не търсим от светското, но да търсим от чистото духовно мляко, чрез което да произрастем в спасение в Христа Исуса. Тази сутрин Кайруса, апелът към цялата църква беше не закона, не благодата, не каквото и да било, а да бъдем управлявани от духа, чрез което да растем в любов, един ден чрез тази любов да влезем в Царството Господно. Същността на Бог е любов, защото самият Той е любов. И тази сутрин ние трябва да приличаме на Него. Тези две заповеди са основани на любов, за да няма закон против любовта. Няма закон, който да спре любовта. Да, няма закон. Когато ти обичаш Бог, аз се сещам история, много хора са ми казвали, че преди са били гонени заради вярата си. Няма значение, че бяха гонени, няма значение, че бяха бити. Любовта на Исус ги караше да продължават да служат за Бога. Защото нито закон, нито власти, нито ангели, нито архангели, нито бъдеще, нито минало, нищо не може да отлъчи църква домът на Грънчаня от любовта на Господ Исус Христос Назарянина. Така че да, приятели, има моментът, идва моментът да кажа красивата линия в писанието. Вижте, има камък, има плът и има дух. На Синай има почва от камък. В Новия Завет има сърце. Това съм аз и ти. Моето и твоето сърце. А на Петдесятница е обитаващия дух в нас. Чрез обитаването на Божия дух в живота ни, в който ние сме запечатани, имаме сърце, на което е написан Божият закон. А Божият закон се крепи на любовта. Така че ако ти имаш любовта и обитаващия дух, ти ще можеш да бъдеш новото създание в Христа Исуса. Може ли да се изправим? Има ли хора, които тази сутрин искат да бъдат под любовта на Бога? Аз искам. Защото в любовта на Бога има милост. Под любовта на Бога има спокойствие. Под любовта на Бога има спасение. Тате, аз ти благодаря за църква Домът на Грънчаня. Боже, аз ти благодаря за църквата, защото, Боже мой, ти си избрал, ти си видял и предвидял. Боже, моля те, любовта ти и благодата ти да ги крепи. Татко, моля те да бъдат благословени в дух, в душа и в тяло. Татко, моля те във всичко, що вършат, да благоуспяват. Боже, пази ни, закриля ни и ни води. Боже, във всичко, каквото върши човек, нека да бъдеш ти изявен, а не, Господи, човекът. Татко, ти да бъдеш изявен и почетен на това място. Татко, ние сме хора и човешкото сърце е променливо. Но пази ни, Боже, да не се променяме. Пази ни, Боже, да не приемаме свободата си като свободия, но да стоим твърдо в свободата, за която ти си ни призовал. Татко, благодаря ти, че вместо смърт ти ми даде живот. Благодаря ти, Татко мой, че днес аз мога да знам, че дори да умра пак ще живея. Какво е човекът без Тебе, Боже? Далеч от Тебе ние погиваме. Отделени от Тебе, Татко мой, ние умираме.
Затова те молиме да бъдем близо до Тебе. Да бъдем близо до присъствието Ти. Защото в присъствието Ти, Татко мой, всичко се промени. Татко, промени обстоятелствата в живота ни. Да не бъдем пречупени, но да бъдем с подновени сили. Така че Боже чисто се твори в нас. И Дух постоянен обновявай вътре в нас. И не ни отхвърляй от присъствието Ти. Нито не отнемай духът Си от нас, но ни дай да чуем радост и веселие, за да се зарадват костите ни, които си струшил. Да, Боже, вярвам, че сърце разкаяно и дух закрушен Ти няма да презреш, но ще протегнеш ръка и ще помогнеш. Така че, Боже мой, протегни ръката Си към моите братя и сестри. Протегни ръката Си, Господи, към домовете им. Протегни ръката Си към семействата им. И чрез тази протегната ръка, прободена, да има изцеление, да има освобождение, да има благословение, да има мир, милост и благодат, която да ни следва. Прости ни, Боже, за миналото ни. Прости ни, Боже, за тежките дни, в които не сме те търсили. Прости ни, Боже, за това, че може да даваме повече от Теб, но не го правим. Боже, моля Те, помагай ни. Но Ти благодарим, че Твоята благодат ни крепи. Благодарим Ти, че Твоята милост ни крепи. Благодарим Ти, че Твоята любов ни крепи. Благодарим Ти, че във всичко ще вършим благоуспяването чрез Тебе. Така че, Боже, моля Те за една чистота. Моля Те, Господи, да смазеш всяка мърсотия на този свят и да ни очистиш, Боже мой, да ни направиш ново създание. Промени обстоятелствата в живота ни. Промени съдбите ни, Господи. Ако са за смърт, да бъдат за живот. Ако са за погибел, да бъдат за спасение. Ако, Татко мой, светът не сервира страх и смърт, да знаем, че Ти ни сервираш живот, живот и то в изобилие. Така че, Татко мой, Бог мой, Цар мой, Божи Израилев, помогни на народа Ти, защото народът Ти има нужда от Тебе. Народът Ти има нужда от светият, от Божият. Народът има нужда от небесното, от небесна чистота. Господи, молиме Те да изгориш всяка нечистота, да отмахнеш всяка нечиста власт, Боже мой, и да поставиш сила и мощ, чистота да владеят над народа Ти. Така че, Боже, моля Те, подновявай силите ни като на орел. Подновявай силите ни, за да може да ходим и да не отслабваме, да тичаме и да не се изморяваме. Аз вярвам, че Твоята воля е народът Ти да преминава от благодат в благодат, от сила в сила и от вяра в вяра. Вярвам, че един ден, Татко, ще бъдем спасени, ние и домовете ни. Благодаря Ти, че Ти не гледаш в миналото ни. Благодаря Ти, Господи, че Ти не виждаш във времето, в което не сме Те познавали. А Ти благодарим, че чрез благодата Ти, управлението на Духа Ти, Ти гледаш и мислиш за нас мир и добро бъдеще. Така че покланяме се и Ти благодарим, Боже. Амин. Можете да седнете. Искам да поканя съпругата ми. Имаме една прослава, която искаме да прославим. Спомням си един момент, в който ние сме преминали буквално през тежък момент. Предварително се извинявам на хора, които са преминали през тежкото бреме на този свят. Всички вие знаете, че ние имаме две деца. По-малката ни дъщеря, Естир, беше на около 1 месец. Когато вечерта около 2 или 3 часа тя спеше долу при родителите ми, разбираме, че тя започва да се задушава и започва да не е добре. Тогава с съпругата ми слязохме долу и разбираме, че Естир не диша. Естир се задушава. Да, очите й бяха отворени, но виждах буквално как детето ми губи живота си. И тогава в един даден момент аз се сетих, че имам Бог, който е благодат. Започвайки да се моля, казах: Боже, Ти си този, който отнемаш и Ти си този, който даваш живот. И в този момент, в който
аз и съпругата ми, родителите ми решаваме да караме детето ми в спешно медицински център, аз застанах на колене в коридора, покрих главата си и започнах да се моля, като казвах: Господи, Ти ми я даде да ме радва, аз Ти я давам да ми я пазиш. В този момент, когато аз казах тези думи и пророкувах живот върху живота на детето ми, точно в този момент моята майка, съпругата ми излизат с детето и точно тогава видях детето ми съживено, с една нова сила. Видях детето ми с един нов живот. Така че моментът, в който губех смисъл, моментът, в който губех всичко, тогава Бог ми подари всичко. Бог подари отново детето ми. Докато аз губех детето ми и губех смисъла ми за живот, Бог ми я върна, за да продължавам да живея. И не защото Бог ми я върна, а за да мога да я посветя на Него. Така че ние със съпругата ми посвещаваме децата си на Бога тази сутрин. Нека нашият Бог да бъде и техен Бог. Тази сутрин посвещаваме себе си на Бог. И тази сутрин със съпругата казваме да на Бог. Така че в Самоков има един млад мъж и една млада жена. И това е семейство Цветкови, които казваме да на Бог. И тази сутрин нека Бог чуе от небето си, че казваме да на Него. И днес ние казваме, че през това, което преминахме, през това, което преживяхме, вижте, приятели, не искаме това, искаме Него. Това няма да ме спаси, проповядването няма да ме спаси. Понякога проповядването не е думи, животът. Искам животът ми да свидетелства, че Христос е жив. И вижте, искам да ви кажа, че през всичко, което преминах, през всичко, което преживях днес, виждам славата на Бог в живота ми. Виждам славата на Бог в живота на децата ми. И точно това го виждам, защото Бог е един. И това е едно от същността Му. Бог е любов. И ние познахме любовта. И искаме тази любов да живее в нас. Защото когато имаме Бог, ще имаме всичко. Апелирам към църквата. Търсете Господа, докато може да се намери. Призовавайте Го, докато е близо. Защото далеч от Него, вън от Него, живот за нас няма. Но когато сме близо, за нас има живот. Имайки Христос, ние имаме всичко. Амин. Господа те благослави. Ти предаваш децата си в ръката на Бога, нали? Но преди ти и тя да ги предадете, някой теб те предаде в ръката на Бога. Просто Бог ще благодаря ти, наистина, че оставиш Гения в семейството. Може да се зарадвате за това нещо. А ти продължавай да живееш по този начин. Продължавай да четеш Библията и ще имаш много добри дни на земята. Един ден всички заедно, както днеска мотивираше народа да живее в любовта на Бога. Защо любовта на Бога? Защото, приятели мои, любовта идва от небето, не от земята. На земята имаме и лоши неща в живота си, но любовта, която слиза от небето, и когато предоставяме възможност да живее тази любов в живота ни, тогава ще има пълна промяна. Амин. Но когато искаме ние да обичаме жените си, обичаме мъжете си, и в един период, когато се разделяме. Но любовта на Христос не може да бъде разделена. Затова те благославям в името на Исус. И всичко това наистина, което искаш, Господа те послуша. В радостен ден. И да ти даде това, което искаш, ти приятели. Господа те благославя. Благодаря ти, Симон. Нека да го аплодираме. Още един път ти благодаря. Господа те благославя.